Здравейте, аз съм Рейчел Роу и озвучавам ролята на Снежанка в анимацията Чаровният принц. Моята героиня е влюбена и ще се омъжва за Ненче Балабан. Принца де. Само че тя не знае, че в същия ден той е обещал да се ожени и за Пепеляшка, и за спящата красавица. Кашата става огромна, когато разбойничката Ленор, това е ролята, която играе Веси Бонева, разкрива това и на трите ни. Сега всяка от нас ще се бори, за да стане единствената избраница на Чаровният принц. А какво всъщност ще се случи? Това ще видите в кината на 18 май. Очаквайте скоро по много чаровен начин.